Book 2 9 Дните от седмицата. Дните на седмицата. Понеделник. Вторник. Сряда. Четвъртък. Петък. Събота. Неделя. Седмица. От понеделник до неделя. Първият ден е понеделник. Вторият ден е вторник. Третият ден е сряда. Четвъртият ден е четвъртък. Петият ден е петък. Шестият ден е събота. Седмият ден е неделя. Седмицата има седем дни. Ние работим само пет дни.